Скъпи слушатели, вие сте с поредното издание на предаването за театър без маски в ефира на радио Алма Матер, където точно в този момент с искрено вълнение и радост казвам добре дошъл при нас на театралният режисьор и преподавател в НАТФИС професор Пламен Марков, който в началото на този сезон прие поредния си актьорски клас в Театралната академия, а за тези първи няколко месеца от новата 2022 година реализира на Софийска сцена вече две свои премиерни заглавия. Най-новото от тях е спектакълът «Горчивите сълзи» на Петра фон Кант по пиесата на Райнер Вернер Фасбиндер на сцената на Театър София. Спектакълът имаше своята премиера преди броени дни. Професор Марков, здравейте и благодаря ви искрено, че приехте поканата ни. Благодаря, аз добре съм дошъл. Между прочим и режисьори също приех нови, които се обучават, така че има и режисьорски клас, да, и режисьорски група. Така се случи, че в рамките на няколко години поставяте вече трети спектакъл с актьорите от трупата на Театра София, но докато предишните ви две постановки «Нощта на 16 януари» и «Вечерята» се занимаваха с изследването на едни остро болезнени, невралгични обществени проблеми, дори можем да ги наречем обществено-политически в широкия смисъл на думата, изследващи най-общо казано онези граници на позволеното, прекрачването на които прави постъпките ни обществено опасни и съответно как трябва да реагираме ние, а и обществото спрямо нас в подобни ситуации. Докато тук в най-новия ви спектакъл така се фокусирате върху микровселената на най-интимния кръг от човешките взаимоотношения. Онова, което се случва между двама души, страстите, любовта и омразата и как понякога те се преливат едно в друго. Отношенията в едно семейство, доколкото тук имаме майка, дъщеря и внучка. И може би най-важното, онова, което се случва във вътрешния свят на един човек. Купнежите, страховете и съмненията, надеждите и разочарованията му. С какво всъщност ви спечели тази пиеса, за да решите да я поставите на сцената на Театър София? Ами аз ценя много усилията на този човек, Райнер Вернер Фасбиндер. Той е една изключителна фигура. Умира на 37 години и е направил 41 филма и някъде около 15 постановки. Написал е много пиеси, една от които е въпросната Петра фон Кант. Заедно с това той е доста неравен човек, доста от тези, които би искал като че ли да не са ти приятели, защото е доста труден и наричат го коварен. Лошото дете на новото германско кино. Ами, така, понеже прочетох доста биографии изпълнени за него, той е много лош човек, това е вярно. Така, доста лични всякакви проблеми има и създава проблеми около себе си. Но пък това е естествено. Значимите представители на немската нова вълна. Ами да, кинато, да, без всяко съмнение. И текстовете му са такива, че той успява всички тези свои демони да ги преработи и да ги включи в своето творчество и създава едни персонажи, взаимоотношения, много интересни, много с огромна енергия, с огромна страст. И това е много любопитно и ценно и стойностно. Заедно с това той, вероятно, защото усеща, че не е ангел, никъде няма някакви положителни герои, лирични герои, които страдат. Той е безкрайно жесток към себе си и към анализите на собствените си мотиви и взаимоотношения. И това е много ценно, защото той е като струна, която отразява проблеми, които всички ние имаме, но някак си се умяваме чрез възпитание и контрол на чувствата и емоциите си да не допуснем да се разразят по този така свиреп начин, по който става с неговите герои. Това е много интересно като актьорска задача. Аз преди 20 години съм правил една друга негова пиеса. Да, хубавата Клара на Градски театър зад канал. Тогава актрисата Ирини Жамбонас взе Икар за тази роля. Вие имахте номинация за Аскер. Много силно. Да, и тя имаше номинация за Аскер. И Христо Мутавчиев взе Аскер. Си спомням тогава за една малка роля и за сценография и костюми. Мисля, че имаше номинации. Все едно това беше едно представление, което беше, и това е по-важното. Ценно за мен, скъпо за мен, защото тогава за първи път изследох този противоречив и труден за преживяване свят. Не случайно една голяма част от героите на Фасбиндер или се самоубиват, или се пропиват, или както самия него злоупотребява толкова много с всякакви вещества, докато просто се докарва до безпомощно състояние. Но това е от излишък на страст, така да си каже, от излишък на любов.
много интересна история, според мен. И така, лично за мен тя е интересна и с това, което всеки един творец познава след поредният ти успех, ако разбира се си успешен творец, защото има и неуспешни ходове, за съжаление. Неуспеха никога не е нещо, което можеш да избегнеш, но след успеха става още по-трудно, защото изведнъж следващото предизвикателство става заплашително. Дали ще се умееш да направиш също, дали хората ще повярват, че това, което правиш, е устойчив талант или просто е било случайна така събрана енергия. Ние, хората на изкуството, колкото и да изглеждаме спокойни, утвърдени и успели, винаги имаме усещането на едни надути балони, които могат да бъдат пукнати от всяка минаваща топлийка наоколо. И Петра фон Кант е интересна с това, защото след много успешните й колекции тя изпада в дълбока депресия, не знае какво да прави, не знае къде да върви. И набира вдъхновението и музата в лицето на едно момиче, което прераства и в сексуални отношения между тях. И това се оказва повече нещастие, отколкото щастие. Някакси съчетани с щастието и нещастието. Тази съдба ми е позната. Този опит да намериш вдъхновение, да намериш на всяка цена нещо, което да те побутне, да те издърпа, да предотврати предстоящия неуспех в следващия ти проект, ми е много познато нещо и никакви колебания нямах. В интерес на истината театъра ми я предложи, вероятно на базата на успеха на Хубавата Клара. Но аз го приех с огромно удоволствие, като моя лична тема. За вас като мъж и режисьор, колко сериозно беше предизвикателството да навлезете в света на една пиеса, изградена изцяло от женски образи, да надникнете в загадките на женската психика и чувствителност и в това колко крехка и уязвима и също време колко силна и отстояваща себе си може да бъде едновременно една жена? Аби, такова предизвикателство съществува. Аз доста време съм правил представления, в които главните роли, много често награждаваните героини са жени, награждаваните актриси, героини имам предвид. И така, даже си помня, че един приятел, критик, Колю Вандов, след едно от тия представления, май беше в малкия Йов, 129, казва, абе, тебе жените явно много са те тормозили, много, като се казва, имаш да им връщаш. Не е вярно, но аз съм любопитен към женския свят. Скоро се сетих, че майка ми, Бог да я прости, тя почина съвсем скоро, но си мислех за нея много, правейки това представление. Тя беше касиерка на женската баня, Варна, турската баня. И тъй като аз бях малко момченце, нямаше къде да бъда и постоянно се врях там. И от време на време влизах в банята да се изкъпля. И около мен имаше купища голи жени, като ли в турски харем бях. И постоянно слушах как говорят жените там и много се заслушвах. Жените, когато са облечени, жените, когато са голи и когато са само жени, говорят по различен начин, уверявам ви. И дойде момента, разбира се, в който една жена каза, какво прави този мъж тук? Всички се огледаха да видят мъжа и мъжа бях аз някъде 6-7 годишно детенце, момченце, което изнес се оказа мъж, който не трябва да бъде в женската баня и ме изгониха от рая. И ето от тогава тези неща, които си говорят жените, ме интересуват и мисля, че така ги схващам. Всъщност тук говорим за женска пиеса, но с оговорката, че тя се води за една от най-автобиографичните пиеси за самия Фасбиндер и се смята, че Петра фон Кант е негов прототип. Той всъщност описва една от своите любовни афери, така да се каже, с друг по-млад мъж от него. Да, един по-млад черен мъж. Ами това е всъщност най-автобиографичната му пиеса. Това е уникален случай за писане на пиеса. Фасбиндер прави силно политически ангажиран театър в Мюнхен, който се казва Антитеатър. И имат някъде седмица, 10 дни почивка и си вземат билети за самолет за Атина, за Гърция. И тръгват на летището и днес се оказа, че гръцките полковници са направили военен преврат, взели са властта и всички полети са забранени. Но на хората им тече отпуската и няма друга да къде да отидат. Фасбиндер решава веднага, че трябва да вземат първия самолет. Първия самолет се оказа Лос-Анджелес. Той казва идеално, ще отидем да гледаме какво става в Холивуд. И навива всички останали да си презаберат билетите за Лос-Анджелес. Тръгват за Лос-Анджелес. По време на полета Фасбиндер непрекъснато иска листи и пише. И като стига 12 или 15 часа в Лос-Анджелес, оказва, че е написал пиеса, именно Петра фон Кант. Всички слизат, той казва, написах пиеса, казва се така и така. След това, когато е прочитал още на летището на своята трупа, на своите приятели,
те казват, нямаше нито една реплика, която ние да не сме чували от взаимоотношенията му с Гюнтер. Нали? И се знаеше точно кой е Марлене, кой е този, кой е онзи. И той го е написал в женски род, защото не е искал да е буквално автобиографичен, но всичките реплики са изстрадани. Иначе как може да се напише за 12 часа пиеса? Нали? Не е възможно. Той ги оставя в Холивуд и казва, вие се разхождайте, аз вземам първия самолет обратно, защото след 20 дни ще го снимам това на филм. И той го снима на филм, всъщност. Той не поставя пиесата си, след това я поставят други режисьори. Но това наистина е уникално, световната драматургия. Тоест, вие си представяте в каква степен всичко това е било готово в него и до каква степен той е вземал буквалните текстове, буквалните реплики, които е произнасял или е чувал. И така, да. Това е любопитно. Тоест, това означава, че вътре са излели неща, които са дълбоко съкровени, тайни и запазени вътре в самия него, а не е просто изсмукано от пръстите и не се е чудо как да продължи нататък сюжета. Всъщност той е много успешен кинорежисьор и във вашия спектакъл дори откриваме препратки към други негови произведения, например филма «Берлин Александър Плац» и главния герой там Франц Биберков. Ами има, да, има доста препратки. Нали, причината, която описах, пиесата е много ценна и тя се поставя много дълго навсякъде по света, но е малко, честно казвам, леко прибързано написана. Темите вътре са си фасбиндеровите и аз си позволих от други негови филми да взема отделни мотиви, отдежно от диалози, където ми се видя, че същата тема е по-добре защитена, по-плътно защитена, защото той има едни свои определени теми, които са много близки и така ги развива в различни посоки. Включително Франц Биберкопф, това е бил една от първите книги, която е прочел и страшно го е впечатлил. Това е главният герой на Берлина Александър Плац и след това той взема самия, той постоянно, докато монтира филмите си, за да не излезе, че режисьора ги монтира, взема псевдонима Франц Уолш, като Уолш или Валш на немски е също един известен американски кинорежисьор от немски произход. Но навсякъде много голяма част от лиричните му герои се казват Франц и този герой още от така, както някой държи Винету в съзнанието си за цял живот, друг пък ето държи Франц Биберкопф. Има и други препратки към други негови филми, които обогатяват някои от героите, например дъщерята и майката. И така, аз ползвам откритието на Мейерхолд, направено вече много отдавна, може би преди 100 години, че когато поставяш един голям автор, можеш да ползваш темите от цялото му творчество, нали, а не просто само да се ограничиш в строго написаното, защото тази тема някъде другаде е по-добре застъпена и не е необходимо публиката да изгледа като мен всичките 37 филма, защото това ще им отнеме няколко месеца. Биха могли най-ценните синтезирани неща да обогатят тази история, защото те и пасват много. Тук в ролята на Петра фон Кант виждаме актрисата Лилия Маравиля, на която бяхте поверили много силни роли в предишните две постановки, които споменахме. Какъв път извървяхте заедно с нея при изграждането на образа на тази жена? Успешен, моден дизайнер, изключително властна, егоцентрична и също време с два провалени брака в живота си и живяваща една силна, но като че ли обречена, самоунищожителна страст с Карен. Тоест, жена с успешна кариера, но на практика с провален личен живот. Ами любовта я към Карин е изненада и за нея самата. Нали? Тоест, тя не подозира в себе си такъв един латентен хомосексуализъм. Всъщност, то не е хомосексуализъм, а склонност към същия пол, нали? Защото не е свързано с мъже. Тя до сега е била свикнала в общуването с мъжете, има деца, бракове и така нататък, докато в един момент открива, че нещо друго е влече и тегли повече. Ако има някакви проблеми, те бяха и тука. Аз самия нямам никакви хомосексуални влечения и облечения. Лили Маравиля също, тя казваше, че тези отношения са и чужди, защото твърдят, че един много висок процент от жените потенциално имат склонност да опитат нещо друго и това им изглежда относително безопасно и даже не изневеряват на мъжете си. Нали? И особено на млади години, нали, това е нещо, което скритите картинки проявяват, че така е доста по-застъпено, отколкото предполагаме. Лили обаче беше доста, така да си каже, неразбираща страстта на тези жени и съответно трябваше да намери много точни стъпки, точни стъпала, по които тя да се влюби така страстно и самоунищожително. И заедно много си помагахме. Тоест, смея да твърдя, че в конструкцията аз си помогнах достатъчно, за да може тя да повярва, че в един определен момент
обиква това момиче повече от всичко друго на света и е готово да се самоунищожи заради него. Всъщност тук Фасбиндер се проявява като проникновен майстор, който описва така и най-финните и неуловими нюанси, изобразявайки различните проявления на любовта, как понякога обичта много лесно и бързо може да се трансформира в ревност, в омраза, в желание да отмъстиш на този, който те е наранил. И Лили Маревира наистина по впечатляващ начин, буквално за секунди, сменя контрастни емоционални състояния от чувство на силен гняв до най-дълбока нежност към Карин, което показва само колко близки понякога само на една ръка разстояние една от друга са любовта и омразата. Ами да, това е една от най-важните теми на Фасбиндер, даже в последния му филм, Жана Моро пее, но всеки убива това, което обича. И това е много болезнена тема за Фасбиндер. Няколко от неговите близки и интимни приятели завършват самоубийство и даже един негов бив любовник, който му става архивраг, Фасбиндер му се подиграва, че за да срещне любовник си трябва да отиде в затвора, а той му казва, ами ти за да срещне своите отиш на гробищата, твоето е по-тежко. Така че Фасбиндер познава тези крайни състояния и това го прави толкова противоречива фигура, но заедно с това той се умява да превърне от всичко това. Дали, той е като Рембо, като Верлен, това не са никак били симпатични хора, но той се умява да превърне от тези свои страсти и увлечения произведения на изкуството, които не са непременно свързани с хомосексуални чувства, а с общо човешки зависимости, когато става дума за любов и така противоречия. И Фасбиндер е много чувствителен на тази тема и по тази причина е ценен. Вие как тълкувате в вашия прочит въпроса, който Петър фон Кант задава на Карин? Дали тя е с нея заради парите, заради възможностите, които ѝ предлага, или наистина е силно привързана? И от друга страна, можем ли да говорим за обич от страна на Петра фон Кант или по-скоро, както тя казва в края на спектакъла, това е едно желание да притежава младостта на Карен, енергията и жизнеността и просто гледа на нея като на вдъхновение, като на муза за творческите си пориви и импулси? Ами, както и при събития, аз много често ние казваме неща, които малко след това можем да кажем и обратното. Не? Импулсите са много силни, всеки един страстен човек, емоционален и не бива да тълкуваме, че тези думи са верни, онези са неверни. Тук, така за съжаление, по-права се оказва Карин. Казва, добре, защо ти трябва да знаеш дали те обичам заради парите ти, за това, че ми даваш възможности или просто заради самата теб. Ако ти е хубаво с мен, ако ти е приятно с теб, това не е ли достатъчно? Иначе, колкото повече тръгнеш да разсъждаваш защо точно ме обичаш, това нещо няма да сработи, никакво удоволствие няма да получиш от него. Някакси Карин живее за мига, докато Петър се опитва да осмисли всичко това, което прави, да му даде смисъл, перспектива. Аз също така постъпвам, но много често си мисля, че може би е по-добре Карин, която живее за момента, за мига. Защото Карин не е използвачка, тя никога не лъже. Тя, между прочим, не е и лесбийка. Просто искат от нея такова нещо. Да не представлява трудност да го даде, но в момента, в който се появява мъж на хоризонта, тя моментално зарязва всичко това. И това е също особено драматично за Петра. Но е нормално за Карин. Не знам дали не е по-правилно да си живее за мига. Нали? Знаете, старите траки, според някои сведения, разбира се, това са едни митологични схеми, всеки ден от живота си в една делба са пускали бяло камъче или черно камъче, в зависимост от това дали денят е бил щастлив или лош. И когато са умирали, са чупили делбата, да се разбере този човек щастлив ли е бил или лош. Обратно, древните гърци са поставили някакви цели и са били готови на саможертва, на смърт, на компромиси, на какво ли не, и са считали, че ще бъдат щастливи само ако постигнат тази висока цел. Древните гърци са останали с това в историята, но не е ясно дали философията на траките не е била по-успешна, че в крайна сметка трябва да пребориш белите и черните камъчета. Вие често сте споделяли, че всяка нова пиеса, която започвате, ви провокира да кажете и нещо свое чрез нея, да се превърнете в съавтор на драматургията, която правите. И тук виждаме, че някои от темите сте засилили звучението им в спектакъла, привнесли сте неща, които ви вълнуват през годините. Например, виждаме и такива намигвания към темата за жълтите медии, както вие ги наричате новата жълта гостенка в живота ни, или за сериалите и комерциалното изкуство,
или темата за търсенето на смисъла от страна на твореца в изкуството, и дори за едни такива радикални актове на екстремисти, ксенофоби. Не случайно към края на спектакъла се появява един пистолет. Актове, които и по времето на Фасбиндер и днес са сериозна заплаха. Ами, това е неизбежно. Тоест, аз не го правя от някакво желание да се изразявам авторски, като писател, нали, защото до сега не съм написал нито една пиеса, нито един роман, нито едно стихотворение, нито един разказ. Няма и да напиша. Тоест, аз нямам литературни амбиции, но аз знам, че ако една пиеса, писана преди 70 години, тя трябва да срещне съвременна публика днес, тя трябва да говори за темите, които днес се вълнуват, без това, разбира се, да бъде дидактично, грубиянско, да бъде някаква с брадвата, нали, префасониране на нещата. И тези теми същите аз съм ги взял от други негови филми. Всички тези теми ги има по-добре развити в други негови филми и аз директно съм взял цитати от разговори по този повод. Примерно, Сидония в пиесата не е представител на така наречената жълта преса, но аз съм решил, че тя е една Сидония фон Гразена, виша баронеса, която обаче е изпаднала до такава степен, че ходи сред твоите стари аристократични кръгове и снася информация на жълтите вестници и така се изхранва. Заедно с това тя си има свой морал. Според нея тя пази Петра от най-лошите неща, които могат да се кажат. Това е теорията на голяма част от хората, които са в жълтите вестници. Викат, те искаха вас много да ви нападнат, те искаха еди кво си, но аз така съм ви защитил и пуснах само някои неща, които разбирате. Пикантерии, които нашата публика така е любопитна да научи. Това е също с радикалната. И дъщеря има два такива филма на Фасбиндер, които се занимават с бригадите, червените бригади, фракции червени бригади, които са крадяли, когато хванат някой богаташ за откуп. Да. При нас имаше тези наглите, нали, които бяха така, и са ги убивали, точно за да променят обществото. Нали. Отмъщавали се на богаташите, като са ги отмъквали от местата им. Нали. Всъщност във вашия прочит отношенията между Петра фон Кантинента и дъщеря са доста по-изострени, така доста по-драматични. Ами счел съм, че това ще бъде по-интересно, по-богато като конфликт и по-интересно за публиката. И мисля, че и на двата случаи с Сидония и с дъщерята, с техните промени, съм спечелил. Също и майката, която е един страшен паразит и прекъснато иска пари някъде да ходи, за да мисли за живота. Нищо не е направила през живота си, но винаги има самочувствие, че е много морална, много почтена, че не е трябва да я слушат, че тя е така висше същество, нали, заради принадлежността си към фон Кант фамилията. И съм изострил тези неща. Нещо, което е характерно за всеки един режисьор. Не правя някакви чудеса невидени и нечути. Просто опитвам се да измъкна колкото се може повече конфликтни територии и, така да се каже, енергоемки с огромна енергия заредени конфликти. И това е било смисъла ми, а не някакъв така фалшив съавторски привкус на амбиции. Много интересна е ролята на Марлене, изцяло мълчалива роля, един безмълвен персонаж, който е свидетел на всичко това, което се случва. Може ли да се каже, че тя е като едно огледало, което отразява понякога реалистично, понякога по-изкривено образите на всички останали жени, тези благороднички с представката фон пред фамилните им имена. Всичките невероятно егоцентрични, самодостатъчни, всяка от тях живееща в един свой вътрешен свят и използваща другите сякаш единствено за да се доказва чрез тях и пред тях. Не, не бих я нарекал огледало. Марлен е по-скоро катализатор на събитията и на конфликтите. И ако има, така се каже, лесбийка в пиесата, това е Марлене, която обаче абсолютно потиска тази своя чувственост, тези свои емоции, чак до самия финал, който всичко това се разкрепостява, точно защото тя е допусната да живее до Марлене, само ако не говори и съответно не отправя никакви амбиции, желания и претенции от подобен род, защото Петра мисли, че е много далече от лесбийските взаимоотношения и за нищо на света такова нещо не може да се случи. И Марлене е допусната като талантлив помощник, при условието, че просто няма да си отваря устата, което е много страшен обет. Тоест, това означава, че това момиче има много висок залог. Тя е като жрица в храма на Петра фон Кант. И практически пред очите й, всъщност едно друго момиче успява да пробие тази броня на антилесбийското отношение на Петра фон Кант и да
предизвика нейната любов и нейната страст и нейната енергия, което за Марлена е допълнително голяма трагедия. Тя не е огледало, тя е катализатор, за да се случват нещата, или обратно, човек, който се опитва да попречи, но не успява да попречи. Тя е против това Петра да разказва за злополучния си брак с Франц, но Петра не успява да спре, движена от емоциите, които негативните, които е предизвикал финала на този брак, на тези взаимоотношения. Така че тя е много активна съставна част. И аз взех една изключително красива, талантлива, енергична актриса, като Найда Спасова за тази роля, и съм изключително доволен от това, защото всичко това се прави много трудно. Нейната партитура, така, тя е провежда по уникално прецизен начин и така е най-важната съставна част на цялата пиеса. Разбира се, Лили Маравиле е в центъра на историята, но двигателя на историята до една много висока степен е Неда Спасова в ролята на Марлене. И тук, както в предишния ви спектакъл в театър София Вечерята, сте поверили една от основните роли на ваша студентка, която е едва първи курс, Лидия Василева, в образа на Карин. Още няколко нейни колежки виждаме в ролите на манекенки. В същото време в Вечерята студентите, които завършиха миналата година, така да се каже, предадоха щафетата на момичетата от новия ви клас. Вие буквално ги хвърляте в дълбокото само няколко месеца след като са прекрачили прага на театралната академия, се качват на професионална сцена. Има ли в някаква степен шоков ефект за тях от това ваше решение и как оценявате начина, по който се справят с задачите си? Да, това е наистина един много рисков момент, който може да доведе до страховити травми. Знам много такива случаи, когато млади таланти са били преждевременно изстреляни в една област, запазена за професионалисти. Самата Лили Маравиле беше от нейния професор Крикора Зарян, твърде млада, включена в едно представление. Да, театър на армията. И това общо взето не беше щастливо събитие, някакси като че ли, защото тя не беше готова. Аз имам предвид това. Слава Богу, резултата тук и в първия случай с Вечерята и предишния випуск с Климентина и Сияна и Недялко и Бояни, с тези, които сега в този випуск, които се справиха много добре, Александра и Димитър и другите им колеги. Така се оказва успешен. Разбира се, при Лидия е още по-голям риска, защото тя трябва постоянно да си общува с изключително опитни, взискателни и така професионално устроени хора, които искат всяко едно нещо да бъде направено до възможния максимум. И това беше огромен риск. Още в началото, директора Ирина Костилов ме попита и ме предупреди, имам някакви гаранции, че това все младо момиче се справи. Аз казах, разбира се, че да, аз давам такива гаранции, но никак не бях сигурен, защото си е трудно. Разбира се, Лидия е изключително амбициозен човек. Тя е тренирала до сега художествена гимнастика, буквално от тази казарма е избягала, за да кандидатства в НАТВИС, и е била примерно капитан на младежкия отбор там по художествена гимнастика при ансамбъла. Години на ансамбъла. Да. Така че тя е човек, който знае да работи, има дисциплина, има амбиция, има стръв, има хъс, който безспорно има в това, което е правила до сега, но ако треньорите по гимнастика са и казвали стегни се, за да изпълни максимално точно всички тези сложни елементи, и при мен трябваше командата да бъде релакс, нали? Защото артиста трябва да играе много леко, да изглежда артистично, леко и просто всичко това, което прави, и прекомерната амбиция понякога е готова да помете сценичното очарование и така да не бъде полезна, нали? И тук спектакълът тя изпълнява отказ от едно съчетание с лента, което е един от най-красивите моменти в представлението. Ами да, това за нея е лесно. Трудно беше другото. Но това е и част от на стълбица, уния стъпала, които говорихме за това как Лидия Маравиле, която няма вкус към женската красота, или поне така декларира категорично, да знам какво има вътре в нея, да може да хареса много това момиче, за да може толкова много да заложи цялата си кариера и живот върху това да бъде обичана от него. Ами, справя се Литка, Лидия се справя много добре, и накрая и директора каза, че момичето се справя, и аз така мисля, и публиката така мисли. Разбира се, тя има още къде да се развива и какво да прави, но нейното вродено очарование, добронамереност и естествена красота и грация много допринася за представлението, защото това са неща, които не може да изиграе.
опитния артист. Нали? Това трябва да го носиш в себе си, но за разлика от киното, където може да има натурщик да го заснемеш и след това да го монтираш там, къде ти трябва, тук това трябва да се възпроизвежда всеки път и значи трябва да има техника и умения. Като говорим за младите, спомням се едно ваше интервю от преди няколко години, което слушах и което ме впечатли много силно. Тогава вие споделихте, че вече не ви се говори за реформи в театъра, тъй като сте се убедил, че вашето поколение е приключило с идеите за реформи и че с това трябва да се заемат днешните 30-годишни или 35-годишните театрали. Кое ви кара да мислите така, тъй като вие също сте преживяли немалко битки, акумулирали сте немалко несъгласия и бунтове през така, и младостта си изобщо през годините. Съм акумулирал и съм предизвикал какво ли не е. Нали? От времето на перестройката още и малко преди това се говори за тия реформи. Аз от 40 години вече само съм в ситуация на реформи, но вечно когато дойдат новите, те казват едва сега трябва да почнем реформи. Реформите започват от днес, сега ще видите. Ние ще правим реформи. И просто на мен ми е омръзнало да разговарям за реформи, защото какво ли не се случи под името на реформите. Ами, разбира се, абсолютно продължавам да твърдя, че реформите сега трябва да бъдат извършени от тези хора, хората от това поколение. Айде до 40, нека 40 и няколко. Тоест, смятате ли, че вашето поколение се е изчерпало или че е изхъпено от към... Нека да не говоря за поколението си, макар че до голяма степен смятам да говоря за себе си. Аз лично не желая да оглавявам никакъв театър. Защото колкото пъти има директор на Народния театър конкурс, непрекъснато ми спрягаха името, сега поне вече не го спрягат. Нали, сега ми спрягаха името за председател на комисията. Истината е, че бях поканен за такъв председател и категорично отказах, защото виждате, стават и ни... Комисията за конкурси. Комисията за конкурси, да. Това е една кална история, която предварително е така глупаво построена, че да дава непрекъснато възможности за конфликти и скандали. Ако имам някакво разочарование от младото поколение, че те започнаха публичните препирни един срещу друг и на групички, по начина по който го правихме и ние, предишните поколения, и това няма да доведе до нищо добро. Отново, непрекъснато има някакви схватки, някакви битки, някакви страшни борби за властови позиции. Тези, които най-много казват, че не искат власт, най-много се борят да бъде техния човек на властта, за да могат те само да ползват тази власт. И това ме кара да се отдалеча от тези битки. Не трябва ли обаче... Сега не може реформите в театъра да ги прави това симпатично, мило момче Атанас Атанасов, който е сигурно много симпатичен човек, но Бога ми трябва да разбираш от това, което правиш. Както аз не съм готов да правя реформата в ядрената енергетика, не съм готов да решавам проблема с Белене, не съм готов да решавам градския транспорт проблем. Не трябва ли истински работещите идеи да идват именно от хора като вас, които са натрупали сериозен опит и мъдрост, като едни съвременни нотабили, хора, които са преживели много неща в живота си, могат сега да формулират какви биха били най-успешните идеи, най-успешната посока, в която да продължи да се развива в българската. Ако някой поиска моето мнение или мой съвет, никога не съм го отказал, няма да го откажа. Този съвет би бил само за обществена полза, тъй като наистина съм минал от всякакви гледни точки, през какви ли не неща и случки, и се опитвам да така считам, че съм преживял достойно тези тежки битки. Нали? Не съм правил компромиси в името на някакви такива ефемерни, лични, егоистични или някакви други такива цели. И съм готов да давам преценка, да давам мнение, да давам диагноза. В интересен стан не мога да кажа, че никой не ме пита. Нали? Има хора, които се опитват да... Разбира се, това е най-нормалното... Да договорят с мене по някакви въпроси. Ето вчера на Сатирикона Кокерикона, нали, срещнах моята възпитаничка Маргарита Мачева. Викам, за какво ти е пак тази битка в Благоевград? Тя отново отвори тамахавката и отново започнаха някакви страшни битки. Ама не можах да се държа. Еми, как да ти кажа, нали? Тя води важни и съществени. Маргарита е много смислен човек и много интелигентен, но ето така, пусла младост, иска да рипне и да разобличи лошите и не знае, че от това проистичат хиляди други неща, които ти пречат да правиш това, което искаш да правиш. В този смисъл, като казвате пусла младост, обикновено винаги, когато има протести на локално или национално ниво, студентите от надпис са едни от най-активните, едни от най-дейните участници, най-изобретателните. Вие обикновено подкрепяте ли вашите студенти, когато решат да излязат? Аз ги подкрепям да правят каквото искат, но ако ме питат, им казвам какво мисля, че ще излезе от това. От това обикновено нищо не излиза. Зад тези техни протести стоят и ни чичковци, които имат интереси.
стои някой, който оглавява битката срещу Вежди Рашидов, отива в неговия кабинет и излиза като директор на театъра. Така, нямам, както се казва, така, опита ми подсказва, че тук винаги има някакви чужди интереси и викат, нека младите да тръгнат. А отзад ние да стоим. Ами ако имаш да кажеш нещо, кажи го със свое име, не дай да употребяваш младите. По тази причина аз не се противопоставя на никакви действия от страна на моите студенти, защото аз самия съм оглавявал такива студентски групи за натиск срещу ръководството, за лоша програма, за лошо обучение по режисура, за не знам какво, за не знам какво. Младежки сцени правихме, за да се противопоставим на рутината в театър. Искахме да няма щатни трупи, за да може да има свобода на пазара и на исканията и какви ли не неща. Много активно съм участвал в всичко това и много често знам, че иранските студентки, които искаха да изгонят Шахин Шаха, за да така дойде края на корупцията и на лошото управление на монархията на Шаха, доведоха Аятолах Хомейни и след това бяха задължени да се забрадят за братките, благодарение на своите, така се казва, студентски справедливи искания. Знам, че хунвейбините в МАО им каза, че така и така, тъй като старата номенклатура комунистическа беше готова да свали МАО заради неговите изключително произволни действия. Той обедини младите, каза им, каквото вие правите, това е истината, аз заставам зад вас. И тези бойни хунвейбини обслужиха точно така добре властта на Мао, че той стана едноличен диктатор и великия власт и кормчия. Тоест, от тази гледна точка съм страхотно ревнив и това към злоупотребата с тази справедлива младежка енергия. Винаги гледам кой стои отзад и какво иска. И накрая ми се иска, тъй като аз страшно много ценя вашето мнение и го уважавам, и тъй като вие сте един от наистина големите български режисьори, имате ли усещането, че като че ли все повече чувстваме дефицит на добрата режисура в българския театър? И как гледате на тази тенденция, че все повече актьори започват да поставят на сцена, все повече актьори стават режисьори, част от тях специализират при вас, вашата школа през последните години? Ами истината е, че част от тези актьори стават за режисьори. По-голямата четвърти от режисьорите са били преди това актьори. Част от тях не стават и просто така са едни сръчни майстори, които са гледали другите режисьори и правят разни неща, но не е невъзможна тази стъпка. Напротив, нали, като тръгнем и от Станиславски, от Мерхолд и от най-големите режисьори, те са били актьори преди това. Не е нищо страшно няма в това. Сега дали има криза в режисьорските дарования и таланти? Ами винаги е имало. Във всяка една страна в света това е много рядко дарование. Когато ние ставахме млади преподаватели, казаха, къде бяха уния старите преподаватели в надпис, сега тия, какви са новите? Ето, ние сега станахме старите, станахме доените и така, не мисля, че преподавателите, които на мен са ми преподавали, са били рязко по-високо качество от тези, които сега преподават. Да, но така, имате учители като Леон Даниел, като Краси Спасов, като... Ами нали, да, но Леон Даниел беше крайно непризнат. Ние ходехме почти апокривно при него. Леон Даниел сега изглежда Леон Даниел. Нали? И Краси Спасов сега изглежда Краси Спасов. Когато аз ходих да се уча при него, той беше от младите, така бурни, нови режисьори и така нататък. От порядъка на годините, много от имената, които сега са ежедневни и доста лесно да биват обругавани, се оказва, че са били много сериозни и велики хора. Че се оказва, че са били много добри хора, като режисьори, като актьори. Сега това, че Ивайло Христов, примерно, е добър актьор, не означава, че аз трябва да бъда ревнив към него като режисьор, защото той е имал качество още откакто сме били с ученици заедно. Той тогава учеше паралелно по съвет на Сашо Стоянов и режисура и аз съм участвал винаги като актьор в неговите откази. Да, той поставя още в Витис. Да, и аз съм бил редовно актьор в неговите откази и знае, че този човек има здрав режисьорски поглед. И това, че е добър актьор, не го прави, както се казва, обект на ама защо той пък режисира. А защо в Съюза на артистите вече от години липсва гилдия на режисьорите, режисьорска гилдия? Аз не мога да си обясня. Заради Съюза на артистите, заради това, защото Съюза на артистите по едно време реши, че артистите са мнозинството, с тях ще се занимават, след това артистите го напуснаха и започнах да влият вариететни артисти, музикални дейци и всякакви други, за да може да се попълва бройката. Просто Съюза на артистите се отнесе доста неуважително към режисьорите и ние всички масово напуснахме и образувахме 97-8-9 някъде режисьорска отделна гилдия, асоциация, каже се, асоциация на режисьорите в България. Крекора Зарян беше председател, аз бях заместник председател.
и така нататък. Но това също не просъществува много, защото има най-различни противоречащи си интереси. Всеки иска някакси тези организации да обслужват неговите интереси. Той да отиде и да каже на бийте лошото другарче. Нали? А те не са създадени за това. Аз ви благодаря искам за този разговор, тъй като наближават новините и трябва да приключим. За мен беше истинско удоволствие, че наш гост беше Пламен Марков. Оставяме разговора отворен, тъй като винаги сте добре дошъл в нашето предаване.